Здравейте, аз съм Монята, с мен е Гръм и днес ще играем някакво състезание. Гръм ще го играе. Аз ще снимам. Хора, виждате как интересно започва. И гледай да не изоставиш, да не се блъскаш. Леле, ма аз много читаво карам. Опитвам се да карам възможно най... Ще загубиш. Дай, снимай за малко. Чакай, Снимай, губиш ми колите, като си толкова назад. Добре, целият клип ще снимам, а ти ще играеш. Давай. Дай газ с спейса. Това е турбо. Не е било турбо, турбо ли? Не. Турбо е! Много добре задържаш на турбото. Хора, ние си карам. Не е преобърната. Току-що се оправи. Давай газ. Давам газ. За 100 и нещо карам. Леле. Давай газ. Натука ли? Много читаво карам. Нали? Особено на завоите. Аз ще загубя това състезание. То са nama. По-тихо, Гръм. Защо се връщаш назад? Това се мисли, като се кара. Мисля. Не натискай спейса, не е турбо. Да, знам. Това е да се ставаш по-бавен, бати. Не е за рестартиране. Много обичам тук на стъклата. Това е много тъпо. Махаме се от стъклата скоро. Гадното е, че тук си по-бавен. Имам предвид, че играта е тъпа. Преди ми се струваше яка. Ей, на мене преди ми се струваше много яка, ма сега... Ей, да можеш да се метнеш в морето. Ако можеш, щях да съм го направила с моето читане, с моето читаво каране. Карам колкото се може по-бързо. За малко прескочиш оградата. Да, знам. Та кола откача нещо. Ще гръмне акумулатора според мен. What the fuck? Караш 180 с много караш. Рестарт. Рестарт бързо! Само набирай. Без да спираш. Сега е мой ред да играя. Нали се... Свърши твоя ред. Сега ще играя на която искам игра. На тази ще играя. Аз на момичешка може би ще Добре, ще се радуваме. Но аз няма да играя на тая. Ще го направим на про. Молнията.
Това е тренировката да я скипнали. Гледайте ма колко съм добър. Чакай тази да си спомня как се играе. После аз ще поиграя на тренировката само. Тренировката свършва, нали знаеш? Че един път само. Ей, елай, аз му кума. Много ме кефи тренировката, че въобще не ми взима живот, като ме докоснат. Ще се редуваме на 2 нива. След като минат първите... От по-далече си има. След като минат 2, ти си 2. Аз бях забравил за една атака, дето може... Уау! Това как го направих? Имаш една... Дето може да ги мяташ. Всички можеш да ги изхвърлиш. Аз тая атака я можех. Ма сега я забравих. Колко време да съм играла тая игра. Що да се напосещва молнията? Лед. Името ли бъркам? Бам! Първият умря. Вторите с парадоксите, че те са най-трудни. Втори срещу тях си бия. Хващай хубаво камерата. С 2 ръце се хваща. Айде да ме убият. Никога няма да победа, защото е на хард. Това съм ги изкарал извън живота. Много съм живота съм хора. Ако умра, край. Ти си гръм. Хора, видяхте ли как много съм живота ги бих? Тебе с тия кои първи. Айде по-лесните първи ги мини. Как се играше? От тия се биеш, от горните не ги ползва и не ги водеш. Ако загубиш, аз ще играя. Ще разбия тези парадоксите. Какво пазва? Ама само от теб забравих как се играе. Да, ще ги разбия. Нищо, че ще забравя как се играе. Гледай сега как се играе.
Колко съм убил? Колко съм убил, Гръм? Не знам. То се вижда! Колко са живи, колко ме нападат, че не знам. Един те напада. Гледай сега какво ще му направя. Следно това ще биеме и ще даде всичко. Гръм, давай. Ще се старая. Гръм, искаш тази да го мина бързо. Ще умреш. Ти после ще ме учиш на тия атаки, че ги забравих. Парадоксите бяха най-трудни, нали? Да. И това беше всичко, аз бях муната, тук с мен беше Гръм. И вижте тия новите, утре ще ги правим. Чао!